първо е важно да не се опитваме да ги убеждаваме. Защото, опитвайки се да убедим някой, ние предизвикваме съпротива. Така че това е първият подход, който можеш да опиташ. И след като си слушала вече достатъчно едно и също и ти е дошло до гуша, примерно, е достатъчно да бъдеш напълно откровен и да кажеш: разбирам, че имаш проблем, разбирам, че не се чувстваш добре, но аз не мога да ти помогна. Може би някой друг, който се занимава с това, може да ти свърши по-добра работа. Но много е важно да покажем съпричастност, емпатия, да изслушаме и след това, вместо да даваме съвети на тези хора, просто да им кажем: разбирам как се чувстваш, но не мога да ти помогна. Ако имаш нужда от помощ, мога да ти препоръчам някой. Не е нужно да търсим кой знае колко деликатни начини. Най-искреният и спокоен начин и загрижен за мен би бил най-удачен в тази ситуация. Но много хора правят грешката да започват да дават съвети, които, разбира се, може да са сработили за тях, но няма причина, няма гаранция, че ще сработят за техните приятели. Повечето приятели, разбира се, изобщо не се случват в тези съвети, после съответните хора се ядосват и понякога дори се развалят отношенията и приятелства в такива ситуации. Затова е много добре да сме там, да изслушаме, но да не даваме съвети на хората. И затова аз се влюбих в коучинга, защото основната философия в коучинга е, че коуча не дава съвети. Той просто слуша, разбира, връща обратна връзка и помага на клиента само да види какво прави, че получава точно този резултат.